Заповядай за тебе, Мелиса. Какъв сраден сънувах нещо. Не е било сън. Изключихте коледното проклятие. Какво е това нещо? Я изчезвай. Заповядай за тебе, Мели. О, какъв странен сън сънувах. Какво е това? Включихте коледното проклятие. Това пак са глупости, може би, на Мери. Какви са тези глупости? На мен го даде това нещо почти. Виж какви са тези глупости, какво е написало това на листче? Само сънувах същото, бе. И аз също го сънувах. И си... Нека да го смастим. Ще го смастим. Играта започна.